Ето ти га твой гениални план. Де е са деда? Ти сигурен да е он мъртъв? Ще бе нормален! Гледал съм тамо, изтранжирали какво е за печенье. А я не знам кой е он да нима курат тамо окупено и са ми нормални. Е, айде да их стигнем и се да их пием. Миле бре, гледай около, тражи деду, будало е. Па где да га тражим? И како е опце мъртъв човек, мога да не са не скупе? Па не знам, не знам. Jedino mi onaj bilmet sa klinkom žešće sumnju. On je prvi što iz voza, znaš? Hajde do njega da bijemo. Nećemo nikog da bijemo, ali bi mogli da ga nađemo. Da ga priupitamo nešto. Gde se dede na ovako maloj stanici?